Първият пленер по ковано желязо в България, Ковем европейското бъдеще заедно, бе открит с пренасене на огън запален в работилницата на най-стария ковач в региона. Участници и гости се събраха на площад Централен в града под тепетата. Дефилето до старинен Пловдив потегли с музика и настроение. След интервютата за национални медии, участници и гости се отправиха към лапидариум Старинен Пловдив. По пътя дадоха огън за нестинарски танц и огненото шоу на формация Феникс. След атрактивното изпълнение на формация Феникс, госпожа Тони Симечиева, председател на Регионална занаятчийска камера Пловдив, откри първият пленер по ковано желязо в България. Уважаеми господин Николов, председател на Общински съвет Пловдив, уважаема госпожо Гешева, уважаеми гости, уважаеми майстори, имам удоволствието от името на Управителния съвет на Регионална занаятчийска камера да ви приветствам и да ви кажа сърдечно добре дошли на есенния панаир на занаятите и на откриването на пленера по ковано желязо Ковем европейското бъдеще заедно. Специален гост на събитието е председателя на Асоциацията на ковачите в Англия Мърфи Ален. Thank you very much for your welcome in Plovdiv. Благодаря ви за доброто посрещане, за вашето посрещане в Пловдив. This is mainly due to a friend of mine, Mr. Lazar Urumov. Всичко това се дължи на един мой приятел, който се казва Лазар Урумов. I've known Lazar for maybe 10 or 12 years, and he's a blacksmith, as you probably know. Познавам го 10-12 години и е ковач, както може би го знаете. Thank you very much. Много ви благодаря. And I used to be a blacksmith, but now I'm retired, and today nearly killed me on the forge. So whether I do it tomorrow or not, I don't know, but I'll try. И аз съм ковач, всъщност в миналото, сега вече съм пенсионер. И днеска беше ми много трудно, когато опитах. Тъй, че не знам дали утре ще мога да практикувам и аз. Изключително много се радвам, че за пореден път тази седмица мога да кажа на всички пловдивчани, добре дошли в Стария град. Връщайте се тук не само по празници, а и в делници. И понеже имаше толкова много огън тази вечер и толкова много любов и емоция, ще си позволя само да пожелая на Регионална занаятчийска камера и на всички тези,
които бяха късче от това заедно да се случи този панаир и този пленер, да продължават да носят в себе си емоцията на заедността. Защото Пловдив го заслужава. Нека във всеки един гори пламъчето на Пловдив, където и да е, каквото и да прави. Защото градът го заслужава. Пожелавам успех на пленера! Уважаема госпожо Гешева, уважаема госпожо Симичева, аз дойдох тук, т.е. бех поканен протоколно по официалната част, но трябва да ви кажа, че истинско се забавлявам, както и вие, сигурен съм. Традицията и занятите са горе-долу една от малкото неща, които са останали на нашия народ. Нека да ги уважаваме, нека да ги съхраняваме, нека да ги развиваме, нека да заедно да се наслаждаваме на това изкуство, защото занаятите със сигурност са изкуство. И огънят в своеобразната ковачница на пленера даде началото на надпреварата, в която умения, талант и творчество ще мерят майстори-ковачи от Англия и България. След нощното огнено откриване на пленера по ковано желязо, слънчевата сутрин даде началото и на традиционния вече есенен панаир на занаятите. В откриването му взеха участие формации към Общински детски комплекс Пловдив, Куклици и Иглика. Много се радвам, че тук са Тони Симичева, която е основен двигател на есения занаятчийски панаир, и Людмила Димитрова, която е директор на Културния институт към Министерство на външните работи, които тази година подкрепят празници на Стария град. Традицията, както казва един голям световен музикант, не е това да запазиш пепелта, а да пренесеш огъня. И вие всъщност точно това правите и може би вчерашния огън, за който казахте, наистина едно много силно и добро начало. Желая успех на всички! Добре дошли и от мое име. От вчера толкова емоция изразходихме по откриването на пленера на занаятите, че имам чувството, че вече нали душа нали ни остана да се радваме на това, което се случва в старинен Пловдив. Така че пожелавам на всички вас да се потопите в магията на занаятите, да видите нашите майстори как творят, да видите какво са, с какво са решили да ви изненадат тази година, и ви пожелавам до неделя да кажете на всички ваши приятели, нали, и тук да има толкова хора, колкото нали, мерак нали, ние сме вложили за създаването на това събитие. В тази годишния есенен панаир на занаятите участват около 40 майстори на традиционни занаяти – гранчарство, художествена керамика, дърворезба, тъкани и черги. Шатрите са разположени по улица Съборна до Хисар Капия в Стария град. Наслада за сетивата са пъстрите ръчно произведени предмети – ножове, шалове, облекла, накити, дърворезби, свещи, пана. Искаме да популяризираме занаятите, искаме да помагаме те да се съхранят, защото в този свят на глобализация това е единствения начин да запазим своята идентичност, нали, своята българщина, като показваме нали, нашия бит, нашата култура и нашите занаяти. Това са нещата, които не отличават от всички други европейски страни. Всеки пази своята носия, всеки пази нали, своите занаяти, своите традиции. Така че това е нещото, което е наш дълг, нали? Това е нашата мисия да съхраним занаятите като част от нашия бит и култура. Какво е усещането сега? Ами, че много е хубаво да пипаш глината и
направо се носи, чувстваш, че нещо много хубаво моделираш. Ще правиш ли още опити? Да. Какво искаш да направиш? Какъв предмет? Не знам още, но ще направя, като се избера. Интересно ли е тук на панира на занаятите? Да. До година ще дойдеш ли пак? Да. Всякакви възрасти проявяват интерес. От най-малките до най-големите. Всички се пробват, искат да се докоснат до това занаят. И занаятите са много малко в България. И се радваме, че сме тук в Стария Пловдив и има такова място изобщо в България. И ние сме на него. Нещо напивам, което доста ми боцка. Така ли? Я да видим. Усещаш ли го да, нещо? Да, някакво камъче сигурно е в глината останало. Но сега ще го намерим и ще го изварим и ще продължим работата. Мисля, че го махнах, вече може да продължим да правим нашата вазичка. Да. Центрирахме ли топката? Да. Харесва ли панира на занаятите? Да, много е хубав. Какво ви направи впечатление? Какво ви заинтригува? Ами заинтригуваме това, че има много хора, които правят на различни неща, за които човек няма представа, докато не ги види на едно такова място. А каква е ползата лично за вас? Има ли нужда от такива форуми или просто една атракция? Ми според мен има нужда, разбира се, как. Първо има много автентични български неща, които няма как да видиш на друго място. И това е, че ето и той вече вижда хубави български занаяти. А на тебе какво ти хареса най-много? Какво ти впечатли? Ми всичко ми харесва. Примерно нещо повече с кожата, с дървото, с грънци някъде мисля, че има. Или наистина всичко ти харесва? Всичко ми харесва. Ако до година има такова нещо, такова събитие, пак ли ще дойдеш? Да. А нещо не ти ли си поиска да опиташ, примерно грънчарство, нещо? Имаш ли някакви демонстрации? Кръскаш да. За изковах връх на стрела. Как се почувства като изкова връх на стрела? Приятно. Винаги ни харесва, когато тук занаячиите се съберат. Имаме и наша братовчетка представителка. А какъв е смисъл на такъв вид форуми? Защо трябва да ги има? Да се популяризира сред младите, занаятите и въобще цялата култура на България. А за вас като по-възрастен човек, който ви е познат вече тези занаяти, ги познавате все пак, ли сме от други поколения, какво на вас ви носи такова едно средище? И самочувствие, че съм българка. И удовлетворение, че сме толкова талантливи. И има защо да се развиваме и какво да покажем на света. Все пак трябва да вървим напред. А има ли някаква промяна? Това вече е трети форум. Променя ли се така панира? Повече занаячи ли има? Каква оценка ще направите, ако направите сравнение с миналогодишния форум? Единственото, което мога да заключа, че повече хора научават за този панаир, повече се посещава и се харесва на хората. И е добре да го има. Тебе какво те впечатли от така, това, което гледаш до момента? Ясно, че има още неща, които ще виждаш. Еми, че е хубаво и хората се трудят и правят и продават кой каквото може прави и всичко е хубаво. Харесва ли ви панера? Не съм дошъл за панера. Нещо така, като минавате... Като изглед ми хареса, цветно и шапка. Има ли нужда от такива панери? И в живот. Естествено, че има. Искам да покажа на моя внук, гледах по телевизията, че има ковач. Даже ще ви попитам да ми помогне. На лапидариума надолу. Там ще отидем, защото за него ще е интересно. А защо смятате, че за него ще е интересно? Сега децата се вълнуват от компютри, от електронни игри. Защото рекламата за тия ковачи беше, че те продължават занаята, понеже сега на всички съвременни филми, екшени, исторически и прочие имало ковач. Тоест децата познавали този занаят от тая му страна. Докато пловдивчани и гости се наслаждават на богатия и пъстър панаир, на лапедариума кипи усилен труд. Искаме да покажем нещо, което никой не е виждал в България. Това особено пък в Пловдив не се е случвало никога. Да видиш наживо как 10 човека куват, работят и създават, нали, нещо уникално. Нещо, което в днешно време
малко се цени, за това, защото вие знаете, китайския пазар залива всичко. И ние искаме да покажем колко е трудно да бъде изработено едно такова нещо, едно такова изделие и да може да покажем, че то се заслужава да бъде платена тази цена, която искат те. Но този занаят, ковачеството по-конкретно, е сложен за организиране. Виждаме, тук има своеобразни ковачници. Кой ви помогна в това начинание? Виждаме навес, виждаме пещи и така нататък. Всички атрибути необходими за един ковач. Много сериозно начинание и виждаме, че е много добре реализирано. Да ви кажа, май скочихме в дълбокото. Нали? Вместо да започнем с нещо по-лекичко, като примерно и ние плъсти едно такани, ние скочихме наистина, нали, в най-трудното. Да си направи пленер по ковано желязо наистина е голямо предизвикателство, особено когато, нали, срещу себе си имаш нещо, което не можеш да му влияеш. Това са природните стихии. Вчера просто беше ужасно, когато вятъра беше толкова ураганен, че ако трябваше тогава да се провежда, сигурно трябваше да спрем. Слава Богу, днес времето е хубаво и може да се види наистина нашия замисъл как се случва и какво можем да направим. Но помогнаха ни много приятели, както казах, Старинин Пловдив, паркови градини ни дадаха китуците, които виждате, върху които трябва да се сложат на ковалните. Муцпо ни даде на ковалните, даде ни масите с менгиметата. Фирма Дамянов, Георги Дамянов, който пък направи този навес, за да ни вали. Самите майстори, които са в Пловдив, помогнаха и дадаха своите огнища. Един от майсторите от Хисара, който е Георги, той пък направи самите огнища. Ние купихме материалите, а те направиха огнищата. Така че, нали, много хора и всички заедно постигаме това, което сме направили. Хелиос Метал Център ни даде желязото за състезанието. Охранителната фирма Сот Брадърс пази през нощта всички неща, които оставяме по улицата. Примекс ще ни помогне, нали, с подготовката на майсторската вечер, нали, която ще бъде в събота. Така че много хора, човека, който направи плакетите, също, нали, ги дарява. Пластиките по същия начин са дарени. Така че думата заедно не е куха фраза при нас, а тя е просто изпълнена с много съдържание. А този възрожденски дух, защото като ви слушам, това е едно възрожденско начинание. В тези трудни времена за България това все по-рядко се вижда, тази солидарност. Как зарежда всички участници в това начинание? С една честност и откритост в отношенията с хората. Преди 2 години и половина, когато станах председател на камерата, имаше много съмнения, когато си говорихме, че ще има панаири на занаятите, че ще правим пленери, че ще правим изложби, че ще правим други такива събития. Всички гледаха скептично. Сега всички са тук и всички знаят, че това вече е реалност и вярват, че то ще се случи. И затова всички помагат с цялото си сърце и душа. Всички, нали, хора, които могат с нещо да помогнат, всеки се обажда и казва, кажи с какво мога да бъда полезен. Как запалвате в себе си това огънче на българщината? Защото за това начинание се иска страшно много усилия и енергия, предвид и на това, че няма никакви материални облаги за вас, за камерата и за всички тук хора, които така като старите възрожденци крепят и възраждат българския дух чрез традициите. Човек има потребност да твори, да създаде нещо. Както тези майстори, въпреки че това е много труден занаят, го правят с много любов и показват такива фантастично изработени неща, въпреки че това е много трудно, нали, за да се изхранваш семейството, но те имат тая потребност, нали, да работят този занаят, да творят нещо красиво, нещо хубаво, с което да зарадват някого. Така аз имам тази потребност да се докосвам, нали, до тези хора и да направя пък аз нещо за тях, и да доставя пък удоволствие на тях. Така както те доставят удоволствие на своите клиенти, така аз искам да доставя удоволствие на хората, които могат да го правят, но не знаят къде и как да се покажат. Така че това е моята мисия в живота. Просто да помогнеш така, че това нещо да се случи. Като председател на занаятчийска камера,
това е мое призвание и задължение. А аз си го нося в сърцето и в душата, така че то ми идва и отвътре. Никой нито ме кара, нито ми поставя задачи. Сама си ги поставям задачите, сама си ги изпълнявам. И все пак да попитаме за журито, защото предвид на цялата ситуация, майстори за майстори правят награди, но има състезателен характер. Как подбрахте журито, кои са в него участниците, на какви са критериите за, така, за оценка? Избрахме жури, което да първо да бъде човек, един човек да бъде представител на старинен Пловдив, тъй като те се занимават с старините в града и най-добре знаят кое как изглежда. Вглеждали са се многократно, нали, в щупеното чукче или откраднатото чукче, така че, нали, те най-добре знаят какво точно, нали, трябва да бъде изработено. След това решихме, че трябва да има етнограф. Нали, поканихме човек от етнографския музей Гроздилина Георгиева, така че, нали, тя е от представител на етнографския музей. Поканихме Красимира Кръстанова от Пловдивския университет, катедра етнология, също човек, който се занимава, нали, с нашия бит и култура на дедите ни, така че също знае какво всъщност би трябвало да се случи. Председател на журито е Лазар Урумов, който живее от 8-9 години в Англия, работи там като ковач, а тук в Пловдив почти се оказа, че няма човек, който да не го познава, защото той е работил на всички. Един изключително сърцат човек, благодарение на когото всичко това се случи. Той просто от Англия ми даваше методически указания, аз тук ги изпълнявах. И си дойде тук сега преди състезанието и с цялото си сърце и душа и цялото си време, с което разполагаше, помогна, за да се случи всичко това, което виждате в момента. Труден ли е този занаят? Ами не е лек, да ви кажа. Не е лек, защото се изисква много, много спокойни нерви и... А ви как се запалихте за този занаят? Според мен е много труден, но... Труден, разбира се. Дядо ми е бил ковач, баща ми се занимаваше с железа и така. А самото чукче, което ви се падна, от лесните ли е, трудните ли е за изработка? По-скоро тежко чукче. Тежко? Да. Не от лесните, но ще стане. Съревнованието между ковачите е в два кръга. На първия кръг трябва да изработят чукчета по образец на тези, които са използвани от възрожденския период на града. След направата и оценката на журито ще бъдат дарени на стария град. Във втория кръг ковачите майстори ще сътворят авторски решетки за прозорци, които също ще останат в стария град като спомен от първия пленер по ковано желязо в България, ковем европейското бъдеще заедно. Идеята за първия по рода си пленер по ковано желязо е на живущия в Лондон кореняк пловдивчанин, майстор Лазар Урумов. Какво ви доведе в България? Защо правите този пленер? Аз обичам държавата си, обичам най-много града. Тук съм израснал и като дойда тук, всичко ми улеква така. И съм единственият човек, който има татуировка на стария град отзад на гърба. Няма друг Пловдив. Аз съм единственият и тук пише Пловдив. Така че обичам си града, обичам си занаята и искам да има традиция, да продължи. Сега този пленер един, до година друг, по-до година повече и с тенденция повече хора да има, да участват повече участници, да има младо поколение, да
продължат традицията. А има ли разлика в школите? Българската ковачка школа, ако мога така да кажа, и английската? Не, не българска ковачка школа, защото това е по принцип старта на кованото желязо в епохата на Възраждането. То не е само от българско. Има влияние турско, но повечето е испанска. Школата е испанска, истинската школа си е испанска. И оттам вече тръгва, нали? Говорим и за школата в Австрия, говорим за школата във Франция, отделно школата в Англия. Нали, това са едни етапи. Защо във Франция по времето на Ренесанса, нали, имаме Людвиг 16, Людвиг 17, Людвиг 18, Наполеон. Те са различни видове стилове. Обаче е спазено горе-долу традицията, съдържа. Примерно във Франция е един вид, в Англия е друг вид, тук в България е друг. Тук е малко малко по-опростено, защото не сме достигнали до тяхното ниво, защото това е било много скъпо и, как да кажа, еснапа, който е живял в града, не си е позволявал да закупи такива скъпи неща, като примерно решетки за прозорци или метални врати. Но по принцип в нашия град не е толкова богато, архитектурата не е такава, каквато е в Австрия, каквато е в Франция или в Англия. Няма замъци. Няма замъци. Тук си са астъл автентични старинни къщи, подобни са както и в гръцката част на, говорим тук нашата, беломорската част на Тракия, говорим за турската старинна част, всичките къщи са еднотипни. Работата по авторските решетки продължава, а времето неумолимо притиска майсторите ковачи Георги Манолов, Слави Ковачев, Любомил Линков, Мърфи Ален, Боян Христов, Любен Ангелов. Добре, се постарали са се да направят това, което трябва да е. Времето е малко. Времето е малко. Времето е малко. Това ли е основният фактор, времето? Ами, трябва да си спокоен, като работиш кова. Може да работиш 1 час, 3 часа да почиваш. А тук трябва да го работи, то го притиска времето и шахмата, как се казваш? Като ни ти стигне времето. Сайтнот. А за вас труден ли ще се окаже избора на победител? То винаги е трудно. Има ли лесно нещо? Май сме отбор на отличниците. Тази година ковачите са подбрани така, че всички са еднакви. Не. Те не могат да бъдат еднакви, бе. Не сме китайци по физиономия. Не могат да бъдат еднакви. Еднакви като качество? Като... Не могат да бъдат. И никъде не са еднакви, господи. Кажете ми един занаят и една професия да са еднакви. Било готвач, било ковач, било художник. А сега да видим кой ще бъде на първо място тогава. А, това не знам. Те са 6 човек. После ще кажем. Произведенията са вече готови и очакват оценката на журито. Труден се оказа изборът, но резултатите са вече ясни.
Нашата работа като жури беше много трудна, защото всеки един от участващите имаше изключителни качества, както на работа, така и като творческо виждане. И ние твърде много се затруднихме да определим кой е на първо, кой е на второ място. Това, което е утешително за нас, е, че всъщност така както са се оценили майсторите помежду си, тази оценка съвпада и с нашата оценка, което смятам, че журито всъщност постигна някаква обективност. Въпреки, че, как да кажа, всички са за първо място, но все пак в едно такова състезание има хора, които повече заслужават. Но това е само заради състезанието. Ние сме особено очаровани от факта, че тук пред нас имаме едни прекрасни реплики на чукчета, които ще останат в Стария град и всъщност по този начин вие дарявате вашия дух за духа на Пловдив. Така че сме сигурни, че духът на Пловдив и на Стария град няма да изчезне, точно обратното, ще стане по-силен. Също толкова са прекрасни тези решетки, които всеки един от вас е изработил и ние смятаме, че те допринасят за естетиката на цялото това пространство, което носи нашите емоции, нашите чувства. Ще започнем с обявяването на наградата за участие. Наградата за участие, която ни дава възможност да видим кой е онзи ентусиаст, дето идва отдалече, само и само да участва в нашето състезание. И този участник е Мърфален. Ние подаряваме един символ на българската свобода, един символ на борбата за свобода и се надяваме, че той няма да го използва за тероризъм. Имаме една специална награда за човека, който направи прекрасни неща. Това е колегата, който ще бъде награден от Тони Симичиева и от камерата, регионалната занаятчийска камера в Пловдив, тъй като тя ще му даде един ваучер за нощувка и вечеря за двама в хотел Одеон. Този човек, когото ще наградим по този начин, се казва Любомир Линков. Браво! Имаме една трета награда, която показва майсторството, сръчността и естетиката на един от участниците. Това е платек и пластика, които ще връчи колегата дърворезбар Йордан Янаров. И този колега е Боян Христов. Браво! Следващата награда също се връчва за майсторство, за естетика и творчество, за съблюдаване на традиционните така модели и заради това тази награда, втора награда, която също е плакет и пластика, удостоверяващи, че това е втора награда от пленера, се връчва от Гроздилина Георгиева, която е представител на Регионалния етнографски музей Пловдив в нашото жури. И този майстор с втора награда се казва Слави Ковачев. Валил Чулота! Валил Чулота!
Майсторството се издига все по-нагоре, както забелязвате. И стигаме до първата награда, която ще връчи един от инициаторите на този пленер, а именно нашия майстор колега Лазар Орумов. Тази награда също е с плакет и пластика и удостоверява изключителното майсторство и сръчност, творческите виждания и въплащаването им в материал, в метала. Този човек се казва Георги Манолов. Браво! Да бъдеш повече. Добре, дай. Тежко е внимавам. Жаре, здраве, да си здрав и всички мове. Добре. И остана една комплексна награда, която показва цялото вдъхновение на майстора и неговите умения да въплати това вдъхновение в метал. Награда, която ще бъде връчена от нашия уважаван майстор Лазар Царев. Грамотата? Да, този майстор... Този майстор е Любен Ангелов. Малко ли чуко имаш, а и чуко раз? Аз съм само три. Виж кога да чукаш с по-малки, че това големия, като виждам как чукаш. И както си му е редът, след усилената работа, творческото удовлетворение, идва ред на веселбата. Майсторската вечер се отпразнува в граждански клуб Пловдив. Който работи добре, може и да се весели добре. И както се казва в края на българските народни приказки, три дни яли, пили и се веселили. Така завършва и тази приказка за занаятчии, майстори, огън и желязо, българщина, нови приятелства и спомени, които ще топлят сърцата на участници и организатори. Лежни, възможно! Тя се смее!